Здравейте, хора! Днес пак ще играем на Brawl Stars. И тук е нови апдейт, хора. Бях супер ексайнат за него. Дори не очаквах, че е толкова добър. Така че да. Опа, това е на брат ми профила. Вижте колко много купи. Има и Чарли, да. Тъй че... изчакайте да отида в профила си. Така... Оу! Season Reset рeward-а. Окей. И виждате с какво ви изненадвам. Можете ли да забележите? Вижте какво правя. Купите са ми прекалено много. Ще са доста много. Но... Не, чакайте, хора. Чакайте. Не, ню. Can I switch? Не искам да го свича на Кит. Да. Switch. Yes. Хора, ще вземаме... Трай. Не, хора, ще вземаме Кит. Обаче го направете веднага, хора. Веднага направете това, което направите сега. Защото има време. И ако не го направите веднага, няма да вземете нищо. What the hell? И да. Виждате ли колко добре съм? Да, добре сега. Значи, мисля, че новият бролер е Бото, който го взех. Не, аз го имах, да. И сега. Това, което от много време очаквам да стане. И ето го. No, I can't. No, I do this to my friend, bro. What? Star powers from rocket. Хора, вижте какво става, нещо. Това е ново. 2000 парички. Няма нищо. Can I do... Yes, now... Нека да играме. Ще имаме доста време. Бързо! Хора, този клип няма да е много дълъг, защото вече минаха 2 минути от това говорене. Хора, опитвам се ще питам приятел да ми едитва клиповете, за да... Ще знае как. Защото аз не знам още, ще се пробвам. Опитвам се пък. И ми кажете откъде да си ги едитвам на компютъра, за да мога да ги качвам. Аз знам как се качват сега. Разбрах, хора. Кажете ми от кое приложение най-добре се прави, за да мога да го кача, защото то е много дълго. И не ми дава да го кача, защото сигурно е... Кит е тука. Не, защо съм слаба, Сега съм бил толкова слаб и бот. Не. Опа. Добре, оцели го. Не. Защо му давам да си ги взема? Но съм взе. Nope, you can't. Now you die. Хора. Да. Някои хора викат, че това е най-тъпия апдейт на света. И че са развалили играта. Но мен ме кефи, защото това, че е pay to win, брат, не значи нищо. Защото някои хора викат, че това е pay to win игра. Защото вече не може да се купува с Brawl Pass, не може да се купува вече с джемове, само с пари. Но, хора, вече е pay to win игра. За тези хора, които започват играта малко... Не я започват, нямат нито един епик броер, късметли сте. Купите или си най-големия Brawl Pass, или малкия Brawl Pass, или малкото Brawl Pass, че печелите всичките епик бролери, брат. Което е супер яко, брат. Кой да не ги иска? Кой не ги иска, брат? Аз се чудя кой не ги иска. Брат, много ми е тъпо. Защо умрях, бе? Защо пък умира?
Значи само така трябва да бием просто хет. Уху. Ето я. Хора, забравих. Тъй като още нямате Лари и Лари, аз ще направя едно видео на шоукейс на всичките броли, който няма тези броли, ще направя шоукейс. Не мога да кажа линк към играта, която съм си изтеглил, защото тя е малко читната. Не мога да кажа, защото това е. Не мога просто. Много е трудно, защото не искам хората да разбирате, нали? Аз ще правя шоукейс, никой не иска да разбира. Тъй, че не мога да ви го покажа, дори да искам. Дори да искам, ама не мога, защото така е направено. Не мога. Защото на мен не ми дава хора да пиша такова. Не мога да ви пращам линкове за такова. За неща. Например, да влезнете в някакъв сайт. Такива неща. Защото трябва да стане много повече. Трябва да имам повече абонатите. Тъй, че аз си като да на повече абонати просто ще правя такива неща. Но да. Имам видео на Roblox, Fortnite. Опитах се да направя на такова на Fortnite, ама то било много дълго и не става, така че друг път ще се пробвам, нали, той моят приятел ще ми го едитне, просто ще... I just got this, bro. Не. That's such a... Воу, майко хора. Знаете ли, що се използва фанк? Защото в момента във всяка игра може да е добър. Дори в... Самия той си е добър на всички мапове. Дори аз знам, че е много добър. На всички мапове може. Защото, може би, защото съм добър с него. Така че... Просто няма как да излъжа, защото... Той е по-добър и от самия. Той е доста добър. Не! Хора, той ме уби. Нищо. Ой, батерията ми. Нищо. Няма още време да го направя. Бързо. Много ви благодаря за тези абонати, но не са достатъчно, за да мога да правя стримове. Разберете, че ми трябват стримовете. Ако искам да стана известен, хора, и поне да мога да правя клипове, защото никой не иска просто така да прави клипове. И съм супер ексайднат, ако YouTube направи така, че вече ако, например, събереш 100 вюлъра в един клип, да получаваш пари, защото знаете ли колко пари печелите в картата си в България на 1000 вюла? Ако печелите по 4 лева или 3 лева, хора. В Англия, Америка се печелят по доста пари, хора. Да знаете. Да ви кажа, аз не знам колко, обаче доста. Ютуберите печелят доста пари. Ако искате да имам камера и всякакви глупости, ще има и... Какво ще има още? Трябва да си купа нов комп, хора. Да знаете, защото моят не е много... Не само харесна на първото ми видео, хора. Моля. Айде, стегнете се, стига. Това, че не съм... Това, че съм на 9. Защото сега... Знаете ли кога ми е рождения ден? Във вторник. Знаете ли нещо, което вие ще разберете сега? Ще има giveaway. Да, странно. Кой прави giveaway? Е толкова малко subscribe. Има толкова малко абоната. Аз! Giveaway ще бъде... ще ви кажа какъв ще бъде giveaway. Хората, които играят Roblox, Fortnite и такова. Bloxfruit е една игра много яка на One Piece. Ще има трейдове.
някой от вас може да спечелят други награди. Така. Какво искате? Пишете в коментарите кой иска да му помагам с лайкването на хубави фрутове. Да си лайкнете фрута, защото когато си лайкнете фрута, сте непобедими, защото ако имате Буда, сте... Имам Буда. Който иска Буда, искам Тирекс, хора. Искам Тирекс, моля ви. Моля ви, някой трябва да ми гивне просто Тирекса. Колко съм развълнуван за Тирекс, защото аз имам добри фрутове, знаете ли? Много добри. Но никой не иска да трейда с мене. Затова не са допустими за вземане, така че да, който има Тирекс, моля ви. Помагайте просто. 1000 за 1000 нещо левел. Мога да правя рейдове и самичък, ама... О, хора, епик. Само брат, беше ми... Добре. Брат, аз не знам какво става. Окей. Уф! Damn. Damn. No, bro. It's not funny, bro. It's not funny. Така не е забавно. Мох. Can I get... No! Като ми става за 10, може би. Кога ще вземам още... Чакайте, аз не си взех това. Фри? Това вече... Не. Едгар, ти си тука. Кабача, фан. Неделко искам един... Как скинем, аз нямам никакви, брат. Нямам нищо, брат. Аз съм лузър. Плиз, моля ви, хора. Ето, вижте нещо, което вие нямате, което не... Ще осъзнаете сега. Ето тук вижте. You can get this. Ама трябва да отключите Мега Мортис. Механик Мортис, брат. Най-трудното, което... Вижте колко струва. Но аз не мога да го купа. Трябва да събирам още 2 години, човек, за него. На кой му трябва тази стъпа жена, бе, брат? Beach time, Mordis. Okay, that's not bad. It's not bad. Не ми трябва. И дап. Какво ще се питам? Да, къде е това? На 6. Имам и после на 12. Хора. Хора, ще направя още 2 видеа. Айде. И после пак ще направим още едно. Чао. Ще се видим днеска. После обаче.